всичко е закономерност. Ха. Има си закономерност в дейностите на околните и нещата са доста простички всъщност, но се изисква някакви трезвост. Трезвост и честност към самия себе си не е кой знае колко така приятен навик за някой от нас, но пък нищо не пречи да опитаме, никога не е късно, има смисъл, винаги, винаги ще достигнеш до добри резултати, винаги ще надминеш очакванията си, независимо колко си оптимистичен или песимистичен. Това е, при всички положения ще постигнеш повече и то ще е по-добро, отколкото си мислил. Само се заеми. В една далечна година едно малко зелено човече, Йода, съветваше един голям бял човек, Люк Скайуокър, да се задейства и да го направи. Да се задейства и да го направи. Той казва, белия казва на зеленото, големият бял казва на малкото зелено. Ще опитам. Няма опитване, има само вършене. Тоест, върши го. Няма такова нещо, като ще опитам. Нищо няма да опиташ, просто ще го направиш. Това е. И в крайна сметка, да, Люк Скайуокър прави, което има да прави. Няма такова нещо като опит, да? Или го правиш, или не. Виждали ли сте децата си, например, да се опитват да стоят в Инстаграм? Ох, опитах в Инста. Няма такова нещо. А да се опитат да прекарат някакво време в ТикТок? И това не се опитват, просто го правят. Им е лесно. И постоянно са там. Това е Инстаграм, ТикТок, постоянно са там. Защо не са в учебниците? Ми, защото не са в учебниците. Това е. Няма циркулация с учебника, нали разбираш? Има циркулация в ТикТок. Това е ТикТок циркулация. Значи, ето ви темата. Един и същи ден имаме, едно и също внимание имаме. Значи, имаш очи, имаш уши. На какво си ги посветил? В един случай слушаш лекции или четеш уроци. В другия случай зяпаш глупости или нещо занимателно, но в никакъв случай не може да мине за полезно, нали? Полезно, полезно и неприятно. Това е в общи линии ученето. Полезно и неприятно. Неполезно и приятно. Ха, четири стайли чувам. Да, разпознавам. Неполезно и приятно е да висиш в мрежите, да висиш съответно в някакви пиратски сайтове, да гледаш поредици. Децата ви непрекъснато, новите хора непрекъснато гледат поредици. Непрекъснато се гледат сериалчета от всяка вид, анимационен, неанимационен, гледаш за възрастта си, тотално гледаш за невъзрастта си, т.е. гледаш нещо, което е за едно-две поколения нагоре, но това е, зяпаш неполезни, приятни неща. Сетивата ти са ангажирани с циркулацията, но това неполезно и приятно. Ма те всички това правят. Е, ние сме в чата, 100 пъти светне нещо. Окей, някой е стори. Някакви хора нещо си говорите. Децата ти не те слушат, но непрекъснато си зяпат най-новата нотификация. Това е, къде му е вниманието? На кое реагира? На кое откликва? На някакви безсмислени, безумни неща, на които е свикнал да реагира. Това е. А междувременно се старае, опитва се да ти обърне внимание. Ма ти си му родителя, ти си му патрона, ти го издържаш. Ти си му всичко, настойника, ти си му надзирателя, каквото искате, дресьора. То обаче не се занимава с теб. Ето го. Значи, какво трябва да направиш? Трябва да ангажираш сетивата си. И една смешна дума, телесата си. Сетивата си, телесата си. Защо не ти стига енергията? И защото не се движиш достатъчно. Движи се, бе. Движи се. Защо не ти се движи достатъчно кръвта? Или лимфата, защото не правиш достатъчно упражнение. Прави достатъчно упражнение. Движи се. Ами да, аз днеска ще излизам и ще се виждам с нашите. Или аз ще излизам и ще се виждам с компанията. Няма такова нещо. Това не е циркулация. Циркулация, правилната циркулация е направи си упражненията. Рано, рано си направи упражненията. Ще сънуваш или ще будуваш. Това е. Ако ти трябва будна циркулация, махай се оттам. Напусни леглото, марш в банята, моментално бърз душ, това е. И след това бодра циркулация, тази, която трябва. Аз много хубави неща са, много са ми важни. Това е. Значи, илюзорната циркулация отново минава за приятна и неполезна. Ма тя е приятна на сънливия човек.
Човека, който е буден и бодър, си цени будността и бодростта и казва, ей, само да не ги загубя. Час по-скоро буден, час по-скоро бодър. Това е. Минимум един душ на ден. Минимум един душ на ден. Вместо гадна храна, добра храна. Това е. Ако нямам добра храна, никаква храна. Защо нямаш циркулация? Не дишаш достатъчно. Това е. Значи как да се здобие с повече циркулация? Ангажирай се с такава. Правилната циркулация, нали? Не да фраскаш някакви лъжици с нутела, нали? Малко вода, малко алоэ, или малко вода, малко лимон, каквото искаш. Някакъв сок, каквото искаш. Подходящата вода, в правилната доза, зелен чай, нали така? А не някакви ужаси, не някакви сладки напитки, газирани напитки, нали? Едно сладолече, второ сладолече, какво ще искаш, нали? Ма по парка, втора по парка, трета по парка, не знам, сандвич, пица, картофки, сигурен ли си? Ще успееш ли да ги изгориш? Така ли се държи човек, който иска да отслабне? А, защо нямаш циркулация? Ми, първо, изобщо не вършиш това, което трябва да вършиш. Второ, непрекъснато се губиш в неполезни неща, които ти се струват приятни. Ако се замислиш, те даже не са ти и приятни. Просто някаква група, от която си се взел за част, се занимава с това и ти кажеш, аха, аз понеже съм от групата на зяпащите, зяплювци, затова занимавам с това. Има такива хора, които зяпат по 100, 200, 300, 500, 600, 900, 1200, 1500 км надалече. Има и такива по 3800. Отивам да зяпам. Къде? На 3800. Не можеш ли да зяпаш на 3800 мм? Не, не, километри. Да ми види дирника свят. Ето това е. После не можеш да се възстановиш. Ти си джетсетър, джетлагър. Може ли да минеш за 5? Но пет домашен любимец, но това е. С каквото е важно с това да имаш да се ангажираш, да ангажираш сетивата си, да ангажираш тялото си. Значи, като не се занимавам с уроци, как ще ми върви ученето? Как ще са ми високи оценките? Хващай учебника, че ти далеч всякакъв телефон, всякакви екрани, далеч всякакъв интернет, изключвай мрежата, никакво подскачане, телефона обърнат с екрана надолу, никакво разсейване, никакви нотификации, всички звуци изключени, нали? Няма бръмчене, няма нищо, няма вибрации, да не съм чул от тебе нито гък. Това е, човек трябва да бъде строг към себе си, не само към другите и съответно да осигури истински правилната циркулация. Навременно ставане, навременно ядене, естествено хигиена, навременна, освен на време, достатъчно дълго, но не прекалено дълго, нали? Това е, едното е да осигуриш наличието, другото е достатъчно време, достатъчно качество също. Давам прост пример. Последната книга, която имаме да редактираме и да коригираме, не се появява в ръцете ми. Окей, проведи труден разговор. Още един труден разговор, 10 трудни разговора, ако трябва. Накрая книгата в мен. За нула време, 65 страници минавам. 65 страници за нула време. И съм видял, маркирал 10, 15, 20 неща, които трябва да обсъдят с екипа. Но ако го нямам, ако не е химикалката в мен, ако не е разпечатката в мен, тогава няма да стане. Нали? Що не го правиш? Ми нямаме го софтуера. Що не го правиш? Нямаме го компютъра. Ето ти компютъра, ето ти софтуера. Айде давай. Ми той не тръгва. Как не тръгва? Що не тръгва? Ми чакам го по 100 часа. Явиш колко място имаш на C-то или там на диска. Най-вероятно ти забива, защото нямаш място. Еми да, нямам място. Еми, давай, почвай да триеш кеш, деинсталирай програми, махай всичко, което не ти е нужно. Е, не мога са. Е, викам, имаш страшно много снимки или видеа, я си погледни. Не, не, не е вярно. А, 36 гигабайта имам галерия. Ами 36 гигабайта галерия, почвай да прехвърляш. Това е. USB-то, другото устройство, прехвърляй. Това е, за да може да си готов на обяд, трябва да се захванеш от рано сутринта или от преди няколко дена. Нали, зависи колко ти е голям проекта. Но пак, погледни нещо много интересно и съществено за някой от вас. Постави се в позиция на победа. Това е, трябва да започнеш, но трябва да имаш предвид. Трябва да си готов за победа. Окей, представете си хората на пистата. Хората си в коридора. Хората са заели позиция, нисък старт или висок старт. След малко сигнала ще бъде даден. Ако не си там, ако се занимаваш с нещо друго, ти няма да си на линия.
Бъди на линия. Бъди на линия, за да тръгнеш. Бъди на линия да участваш. Бъди на линия, за да вземеш медал. Класирай се, но трябва да си готов. Вътрешно трябва да си за това готов и да си се подредил. Аз ще тичам, за да съм напред. Аз ще тичам, за да победя. Това също, нали? Да вземеш медал и да вземеш златен медал са различни нагласи. Как да си осигуря циркулацията? Как да осигуря на хората, на които държа правилната циркулация? Това е. Ето това, постоянно си задаваш въпроса. И нещо, което открих за някой от вас, включително по директни казуси мисля. Причината за отсъствие на обмен или активност е нерядко липсата на морал. Това е. Понякога не достига морал, а друг път няма никакъв морал. Това, че някой изглежда симпатичен, това, че сме си в добри отношения, не означава, че този човек или пък аз имаме морал. Една от причините да не правиш неща е, че нямаш морал за това. Буквално. Нямаш ценности, нямаш достатъчно добродетели. Затова не се занимаваш. Не се занимаваш, защото не си добродетелен. Е, ама как аз съм добър човек, всички ме харесват. Ти можеш да си добър човек и всички те харесват. Но това не означава, че ти стига морала. Човек трябва да развива морал, за да може да свършва дадената работа качествено. Значи не само количествено, качествено. Когато някой не върши работа, значи най-вероятно му липсва морал. Когато не общува, липсва му морал. И трябва да си го осигури. Е, как да си осигуря морал? Пак с циркулация, обмен, комуникирай с хора, които имат морал. Ха! Как ще имаш вода в градината? Еми, по някакъв начин ти трябва връзка с водата, нали? Трябва от някъде да имаш чешма. Ха! Или трябва да имаш някаква цистерна. Нещо, което е контейнер. Как да поливаш, нали? Как се носи вода? С томна, с ведро, нали? Трябва ти кладенец. Преди това, нали, преди да се появи ВИК. Окей, в момента при нас работят чудеса. Всеки от нас може да въртне кранче и оттам тече вода. Представете си, хилядолетия това не е било възможно. Не и на тази земя. Да не кажа даже 100 хиляди, 200 хиляди, 500 хиляди години. Хоминидите такива неща не са имали, такива екстри, такива удобства. При нас циркулацията е факт, обаче не я ползваме. И не ценим това, че всъщност споразуменията работят в наша полза. Това е. Развивай си морала. Развивай си добродетелността. Не разчитай на това, че минаваш за готин. Може да се окаже, че минаваш за готин пред най-толкова готини хора. Окей. Това е. А защо не поливаш? Ми нямаш вода. Къде ти е ведрото? Ами не знам, тук някъде съм го сложил. В момента, в който тръгнете да вършите работа и казваш, окей, сега аз започвам с теб да го върша. Ваш подчинен или някакъв човек, стажан, нали, който много не му вървят нещата, или децата, или редовно се случва така. Тръгваш с някого да правиш нещо и то се оказа, че то първото нещо, па то второто нещо, па петото нещо. Това е, ако 10 неща са нужни, или 7 неща са нужни, за да свърши той работата, той нищо няма готово. Нали, това е, гледайте ги компонентите. 7 неща му трябват. Къде ти е химикалката? Ми не знам. Какво става, бе? Ми не мога да я намеря. Как не можеш да намериш, бе? Нали, отиде в другата стая за това. В чантата видя ли, там видя ли? Нали, понякога. А тетрадката къде е? Що изглежда така? Учебника къде е? Ми аз го дадох на един кой си, той не ми го върна. Ма как така аз с тебе тук се занимавам половин час или един час и ти не ми казваш, че учебника не е тук? Ето това е. Тоест, всичко е разпиляно, всичко е разпокъсано. Да, обаче това са предварителни условия. Нали, това още не е вършенето на работа, но предварителните условия не са изпълнени. Ето това е. Ти трябва да се поставиш в позиция, в която да свърши работата. Подготви си нещата. Защо нещата не вървят? Защо не се случва нищо? Защото дори подготвителните условия не са факт. Няма ги, не са налични. И човека не прави нужното, за да ги осигури. Той трябва да ги осигури на себе си, трябва да ги осигури на другите. Е, като се хванем двама-трима такива, какво ще свършим заедно? То става невъзможно. Нали? Как да осигуря циркулация? Движи се, дишай. Нещата обаче трябва да вървят заедно, нали? Ако си разпарчетосан, ако си разколачен, ето, ако си машина, дори кабела да ти го няма край, заминал си, без кабела не става, нямаш ток. Толкова, зашива ти батерията, не става. А знаете, че така дълги години компютрите не можеха да работят без кабел. Това е. Нямаха такава батерия, нали? Не бяха преносими. Идеята е, винаги е вързано за мрежата. Трябва да осигуряваш условията и трябва да имаш
нужните условия, не само ти, а и останалите хора в екипа. Ако ти имаш морал, но останалите нямат, няма да може да работите заедно. Ще трябва ти да си вършиш работата, те да наваксват с морала, докато навременно с това ги пришпорваш. Както ние казваме, юркаш. Да сте отговорни. Ето ти, двойката и осмицата. Средата ти трябва да е отговорна. Средата ти трябва да е сериозна. Сериозността и морала са свързани. Много силно. Да си посветен, да си концентриран, да си сериозен. Тези неща свързани е точно осмицата. Двойката и осмицата. Краката не ме слушат, ръцете не ме слушат. Чудесно, давай, работи. Работи за крака, работи за ръце. Работи за слушкане. Това е. Простичко и ясничко. Ще ви дам примери от Формула 1. Ха, освен, че ви дадох пистата за бегачите, Формула 1. Искам да взема някакво състезание. Да взема някаква купа. Окей, имаш 3 места. Искаш да стигнеш до подиума. Чудесно. Първо трябва да стигнеш до там. Второ трябва да имаш екип. След това трябва да имаш и кола. Нали е ясно. Трябва да имаш подготовка. Нещо много интересно. Искаш да вземеш място. Да си в челната тройка. Обърнете внимание. Една писта не е само писта. Една писта ти е 10 завоя. Примерно. Или 8 завоя. Значи, ти не просто караш. Ти имаш 8 завоя. И карането в завой е различно и съвсем различно от карането по някаква права или крива. Лека. Завоя си е завой. И завоя е нещо страшно. На завоя трябва да си внимаваш с пирашките, с гъста, с каквото там си имаш. Не разбирам чак толкова от болиди, нали? Но освен всичко друго има наклон. В самия ъгъл, асфалта, нали? След това ъглите, края. Това си е наука. Отделно, че е изкуство, отделно, че е дисциплина. Трябва да познаваш завоя. Значи няма такова нещо, като аз просто ще работя за купа. Ти си на някакво място. И трябва да се счупиш, за да стигнеш, например, от 20-то място до 10-то. Или от 20-то да се преместиш на 9-то, на 8-то, на 3-то. Дори едно място да вземеш по-напред. Класирането е трудно нещо. Оттам нататък всеки завой си е предизвикателство. Само още нещо да ви кажа. Празният завой и пълният завой нямат нищо общо. Празен завой и завой с една кола пред мен е различно нещо. Празен завой, една кола пред мен, една кола зад мен, съвсем различно нещо. Празен завой и завой, в който има двама пред мен, е съвсем различно нещо. Трябва да съм много внимателен. Първа обиколка, втора обиколка, трета обиколка, четвърта обиколка. Завоите в различните обиколки са различни. Различна гъстота, различно поведение на околните. Нали, освен това, моите съперници имат различно поведение. Един се държи по този начин, друг по друг. Един е консервативен, другият е безразсъден. И аз трябва да знам този отпред кой е. Когато го мина или когато застанем един до друг, се изравним, представете си, се надпреварваме. Пак, как се държи този човек, когато го надминаваме? Значи аз дали ще го надминавам или друг човек дали го надминавам, също има значение. Към някой може да е толерантен, към мен обаче отношението е друго. Как ще се държи този човек? Почтено, непочтено? Не? Лекичко ще ме закачи, ще ме прати някъде в гумите, какво ще стане? Ето това е много, много съществено, трябва да си наясно. В известен смисъл трябва да си наясно с психиката на хората, с които се състезаваш, това също. Говорим за циркулация, да, точно така. Как? Как да подобря циркулацията ни? Как и защо? Значи да, осигури си контакт, осигури си обмен, осигури си посветеност. Няма да стане от само себе си, мисли го. Ама сега не ми се мисли, сега имаме друга работа. Абе, мисли, бе, сяда и мисли. Между другото, спри всякаква друга дейност. Ето как да правиш нещо, ето как да имаш добър момент. Спираш всяка друга дейност и занимаваш само с това. Както аз сега ви говоря, имам други дейности? Не, нищо друго няма да правя, само това ще правя. На всичкото отгоре го правя по-рано, отколкото обикновено, защото очаквам ремонти на 10 метра разстояние. Тия ремонти ще направят абсолютно невъзможно това обращение към нацията. Това е и заинтересованите. Значи, планираш си, действаш качествено, с нищо друго не се занимаваш. Пълно посветено внимание. Всеки човек, който е изключителен в нещо, е имал дълги периоди, непрестанни, непрекъснати периоди, не изключително добра, силна концентрация. Нищо не ги е отвличало. Екипите им, отборите им не са ги отвличали. Семействата им, майка им, баща им, гаджето им, жена им,
Нищо. Кучето даже не ги отвлича. Нищо не ги отвлича. Съседите, колегите, нищо не ги отвлича. Пълна посветеност. И дадем аз, дори когато остана сам със себе си, непрекъснато се разсейва мисля за друго. Точно така. В един момент даже научаваш мислите ти да не те разсейват. Чувствата ти да не те разсейват. Защото искаш да правиш само това. Само това. Само това и нищо друго. Това между другото и темата за йога. 1.6. Резултатите идват точно от тази пълна концентрация. Концентрирай се, не се отдалечавай. Не се ограничавай сам. Просто го прави, ще стане. Не е твоя работа да знаеш кога ще стане. Е, да, аз не съм добър, ама трябваше да съм много по-напред. Може да е трябвало, може да не е трябвало. Продължай да действаш. Никакво отказване. Ако се откажеш, никога няма да разбереш какво може да стане. Не? Това е. Окей. 4927, това бяха числата понеделника, 519, вторника, 625, срядата. Циркулация. Ако ми трябва иновация, трябва да се посветя на иновацията, трябва да общувам с иновативни подходи, трябва да ги ползвам, нали? И иновативни хора. Трябва да съм и контакт, трябва да общувам с такива. Деветка. Нали? Ако ми е нужна агресия, ако ми е нужна будност, бодрост, сила, пробивност, нужно е да упражнявам това, да се посветя на него, да общувам с такива хора. Нали? Ако ми трябва мъжка енергия, окей, трябва да съм в контакт с качество на мъжка енергия. Ако ми трябва женска енергия, трябва да съм в контакт с качество на женска енергия. И ян, понякога ми трябва ян, имам дефицит на ян, друг път ин. Трябва да си осигуря ян, трябва да си осигуря ин. Откъде си взимам ян? Например, ян си взимаш от слънцето. Ин откъде си взимаш? От това, че си на сянка. Това е. Ако ти трябва ян енергия, отиваш при буйни води. А ако ти трябва ин енергия, отиваш при спокойни води. Охо, това ли било? Ами да, ето. Двойка и седмица, правните огледала. Трябва ти правните огледала. Не просто огледала, ние всички сме огледала. Да, трябва ти правните огледала. Огледалата на по-висшето. Например, затова учим Шанти Дева. Или затова учим Бхагават Гита. 5.1.9. Трябва ти правна комуникация. Правните разговори. Правните гледки. Правните звуци. Сетивата ти. Тактилно. Трябва да си в контакт с правното нещо. Далеч ръцете и очите от чужди мъже и жени. Това е, не се занимавай с други неща. Не се занимавай с други хора, чужди хора също. 5.1.9 беше вторника, 6.2.5 срядата. 7.2 тройки четвъртъка. Изключителна възможност да си в контакт с великите. Не я изпускайте. Четвъртък вечер, 8.4.6. Между другото, особено в комбинация с сила за успех. Ето ти го. Учиш по светски теми, събираш знания по светски теми, събираш знания по духовни теми. И не само знания, а опитност. Каква е разликата? Ха! В единия случай само си в контакт като консуматор, в другия случай ти си и даваш. Не забравяйте, имате получаване, имате даване. Получаването е важно. Важно е да имаш вход, но не забравяйте изхода. Ако сте изпуснали нещо тази седмица, наваксайте. Знаете, във Facebook сме всеки ден, само понеделник и неделя, в YouTube. Така че вижте 7 дни сила. 8-4-6, петъка, 9-5-8. Съботата и днес, неделя, 1-6. 1-4. Желая ви правилна циркулация, добра циркулация, създайте си план за циркулация и разбира се, златното правило. Създавайте добри планове за циркулация на околните, на онези, които държите, онези, които са ви скъпи, и им помагайте, дръжте ги отговорни, им помагайте да си вършат работата. Дръжте ги отговорни, дръжте ги дисциплинирани. Да, научете ги те да се държат, но отново, да си добър съветник не означава да си добър контролиращ. Бъдете добри контролиращи, бъдете добри управленци, бъдете буквално добър ездач. Нали? Говорихме за ездача на магарето. Научете магарето да се движи или там задвижете каруцата. Дали това е фирмата ви или семейство, не знам. Но това е, бъдете строги и бъдете добри менеджери. Независимо колко са висши идеите, за които си говорим, ако не можеш да управляваш добре, спукана ти е работата. Както и на екипа ти.